Здравейте ви, Оксари, аз съм Антидрифт и сега играя Counter-Strike 1.6. Ох, това с какво ми метна за бога. Ох, топа. Колко съм? Едно от 5, как така бе, нали бех 7. Взехте ме, мангал. Те подкъде ме взимат, бе. Ох, тебе те взех. На едно кръв съм. Гати странното. Значи сега трябва да ги... Ако мерна някой да го пръска така. О май гад. То ме взебех на едно хъпа се пак. Ох, то. Тъпа граната. Взехте, индустриаци, бе. Добър съм си за АП. АП-то ще е в описанието. Красиво е. Не. Махам се от тази граната. Това е много гадна. Шит. Взехте, бе, лимонче. Вече ти знам местото, къде се мишкираш. Така че не ми се прави на идиот. Там се криеш, така че знам вече къде се крие. То. Това беше мой, бе. Добре, че не мога му взимам кръв. Къде си, бе? Сега ще видиш ти. Колко си мънгале. Сега ще видим къде е този мангал. На ти, бе. Заколях го без проблем, бе. Много съм до... То горе ли, бе? Сега му вземе един хед с малкото и пистолетче. Къде си, мангал? Ми си мишкираш тук. Знам, че си тук. Това те на... Фанах ли те, бе? Сега ще видим къде сте ви. Какъв беше то? Това не можах му хет на един. Аре, убих го. Запти той. Къде си кръв? Екстрас. Какво е? Ще ги правим. 8 от 9. Екстра съм, бе. Много добър фак. Моля, не хейтвайте. Като не ви хареса, не го гледайте. Къде си, бе, мангал? Това ме взе, защото не го видех. Едва ли съм смерджик. И съм умен. Къде си, бе? Ще видиш ти. Кой ще ме пуца? Изкрай ми калите, бе, мангал. И да малко го заколя. Ония мангал да го взе. Това ме взе много такъв хет. Откъде си? Главата ти взехна мушка. Аре, лети. Мрази тази граната, защото лети ли само направо. Ако се тресне направо... няма шуци. Няма... той няма коши. То как ми да зна. Това къде? Това пък беше. Иди пак, или? Иди, бе. Не мога да цепна, бе. Цепна. Какво става вече? Айде го.
Той път ке се вземе? Ке ме стреля? Ето. О! От ке се взе този мангал, бе? Там горе, колко ли има? Тук ли са идиоти? Там горе ли има нека? Те искат да ни разсеят. Ох! То ми наби хедшот. Ох, те пак го безиска в кръка. Ох! От ке се взима това, бе? Бати хакера. Видяхте. Видяхте хедхот. Ох! Леле! Не го цепнах. Взех му главата, бе. Сега ти странното. Топа! Да си беше насочил мерника там. Ще да е добра глава. Ох! Взехте ли, момче? Покажи си пак главата. Ще ти я взема тъпна лампушка. И след като направиш и още един мъртъв. Аре! Спирам клипа. Това беше от мен. Пишете коментари и не хейчете, моля ви. Аз съм Ант и това беше от мен. Аз съм Антидрим. И нека си бъдете с вас.